Медитация за освобождаване от кармични, любовни и интензивни връзки. Медитация. Освобождавам те с любов. Настани се удобно. Затвори очи. Поеми дълбоко въздух и издишай. Още веднъж вдишай и издишай. Вдишай, издишай. Представи си, че от твоята коренна чакра, от точката между краката ти, се спуска златен корен, който отива дълбоко в земята. В сърцето на майката земя. Тя те държи. Тя те поддържа. Ти си тук. Ти си в тялото си. Ти си защитена, обичана, видяна. Сега пред теб се появява той. Човекът, когото обичаше. Погледни го. Без страх, без вина. Усети всичко, което носиш. Любов, болка, тъга, гняв, копнеж. Усети себе си, тялото си, душата си, чувствата си. Гледай го. Когато си готова, кажи на ум: ти беше мой учител. Благодаря ти. Но ти не си моят път. Ти беше мой учител. Благодаря ти. Но ти не си моят път. Ти беше мой учител. Благодаря ти. Сега виж нишката, която ви свързва. Тя е червена, тънка, но силна. Минава от твоето сърце към неговото. В ръцете ти се появяват златни ножици от светлина. С тези златни ножици в своите ръце, със сила и нежност кажи: с любов, мир и прошка освобождавам тази връзка. Връщам си енергията, връщам си сърцето. Ти си свободен. Аз съм свободна. И прережи тази червена връзка между вас. Усети как енергията, която си дала, се връща към теб като светъл поток, който влиза в гърдите ти, запълва те и те лекува.
Постави длани на сърцето си и прошепни: обичам се, приемам се. Готова съм за любов, която е лека, чиста и дълбока. Обичам се, приемам се. Готова съм за любов, която е лека, чиста и дълбока. Днес избирам себе си. Остани още малко в тишина. Когато си готова, отвори очи. Усмихни се леко. Ти си нова. Ти си свободна. Ти си готова за новата, чиста, искрена и споделена любов.